Здравейте пак от мен. Днес така имаме малко повече свободно време, към 2-30 минути, в които мога да ви обърна внимание и на вас, нашите клиенти, бъдещи стари и нови такива. Набързо, какво искам да обясня днеска? Ще обясним набързо за прасковата, кайсията и черешата съответно. Кога имате проблем с цъфтежа, кога имате проблем с самото дърво, нали? И кога имате проблем, когато наблизо има река, както при нас в случая. Както това е предпоставка, нали, за повратните измръзвания, които се получават при дръвчетата през есенно-пролетния период. Така, набързо обясняваме. Сега, това са дървчета от кайсия, респективно това са от череша. Тук имаме праскови. Като така, сега питате, нали, дайте ли някой сорт, който озрява кайсия, примерно, или череша, или праскова, нали, няма значение, който озрява по-късно. Няма проблеми, почвате, нали, обяснявате след това. При нас има късни студове. Добре, само че има една много важна подробност тук. Късните сортове като срок на озряване не съответстват с късния цъфтеж на дръвчето. Нали, има много късни сортове, които озряват примерно август-септември, но цъфтят по-рано. И така те се засягат пак от сларите. Значи на вас ви трябват късно цъфтящи сортове дръвчета, не късно плододаващи. Нали? Това е първото важно нещо. Второто важно нещо, бих споменал тук, нали, самото дърво като вид, нали, праскова, кайсия, череша, може да включим и бадема тук, нали, имат проблем с повратните мразове, имат проблем когато наблизо има реки, защото това е предпоставка за самата, така да се изразиме, мъгла, която става покрай тези реки. Когато е есенно-зимния период или пролетния ранен, тази мъгла замръзва сутрин в един момент и така избива смола по самото дърво и съответно дървото може да ви изсъхне с листата, нали, заедно с плодовете лятото. Това се нарича апоплепсия, нали, може да го видите в интернет в един момент да прочетете. И имате проблем с, нали, самото дърво няма да издържи. Нали, не само като цъфтеж, нали, 1-2 години то може да плододава, но самото дърво няма да издържи на тия условия. Нали. И тогава няма значение късният цъфтеж. Чао!